Увеличение на заразените с COVID-19. Само за седмица положителните проби са се увеличили от 4 на 8%. Очевидно сме в началната фаза на подем. 65% от домакинствата у нас не успяват да покрият месечните си сметки. Продължаваме да сме на дъното в Европейския съюз по заплащане на труда. Тинейджър се събуди след едногодишна кома в напълно променен свят с пандемия от COVID-19. Не знам дали Джозеф ще повярва на тези истории. Как да му обясним света, в който се събужда? Добър вечер с късните новини по света и у нас. Силна буря, придружена от дъжд, вилня в Югоизточна България и нанесе щети в Бургаско. Част от покрив на жилищен блок се стовари на възлов булевард в Несебър. За щастие няма пострадали. А само червеният цвят на светофара задържал автомобилите, които по чудо не са засегнати от падналото огромно количество дървена маса. За около 30 минути пътят беше блокиран изцяло. Екипи на пожарната и общината успяха да отворят едната лента, а жилищният блок и мястото на инцидента са оградени с предупредителни ленти. Тътен, с едно, че бомба падна. Така това се чу. Дигна го и го свари тук и на горния етаж още има гради. Минаваха ли хора от тук? Не, нямаше хора. Колите бяха на светофара. Заразените с коронавирус у нас се увеличават плавно, обявиха от Националния оперативен щаб на работно съвещание при премиера. За момента затягане на мерките не се предвижда, а вакцинацията ще бъде ускорена. В страната ни все още няма доказани случаи на заразени с бразилския и африканския вариант на COVID-19. Няма и регистрирани случаи на грип. Според оперативния щаб, новите случаи за изминалите две седмици са нараснали с около 40 на 100. Приетите в болница са се увеличили с 10 на 100. Добрата новина е, че броят на пациентите в интензивни отделения остава под 300 и в момента те са 278 души. Само за седмица положителните за коронавирус проби са се увеличили от 4 на 8%. Очевидно сме в началната фаза на подем. Идеята е с мерките, които прилагаме, този подем да не е експоненциален, да не е прекалено бърз. За целта, според Кунчев, не трябвало да се взимат емоционални решения, които можело да се окажат неправилни. Ако някой е готов да подпише смъртната присъда на още 9000 българи, да го направи, но това не трябва да сме ние. Според премиера Борисов, мерките, които се прилагат у нас, са възможно най-либерални. Отворихме моловете, отворихме магазините, за да може да се разхожат. Не се събирайте така масово. Хората, които са по-активни и които повече циркулират в момента свободно в по улиците и по молове и навсякъде, те са по-засегнати от коронавируса. Ситуацията може да се подобри, ако броят на вакцинираните се увеличи. Само в последната седмица на февруари очакваме 131 000 дози, а в първата на месец март над 160 000 дози, което в голяма степен ще позволи да бъде ускорен процеса на вакциниране. Колкото повече вакцинирани, толкова намаляваме полето на действие на вируса. Премиерът и здравният министър опровергаха информацията, че ще бъде спряно изплащането на бонусът от 1000 лева за медиците на първа линия. Държа да подчертая, че средствата са осигурени за работещите в системата. Борисов обясни, че са осигурени пари за добавки от 50 лева на всички пенсионери. Дадени са и милиарди по различните мерки в подкрепа на бизнеса. Буквално се изваждат всички пари, които има в резерва на държавата, без да взимаме заеми. Към момента, това е изключително важно да се знае, с най-ниския външен дълг, с минус 3% дефицит. 50 милиона лева са заделени за подкрепа на затворените заради епидемията сектори, съобщи министърът на икономиката Лъчезар Борисов. Мярката Запази ме е удължена до края на април. Това каза за посвета и у нас социалният министър Деница Сачева. Тя каза, че са осигурени 13 милиона лева за компенсации на служителите, които остават в неплатен отпуск и през февруари. Те обаче ще трябва да плащат сами здравните си вноски. Валентин Димитров е собственик на ресторанти в Бургас. Изпратил е в неплатен отпуск 18 служители. За един ден от месец ноември
и 20 работни дни от декември по 24 лева, 504 лева са по сметката на хората. Получили са ги около 20 януари. Компенсацията за януари и февруари ще бъде по-висока. В размер на 75/0 от съответно от осигурителния доход. Т.е. работодателя не дължи нищо, ние плащаме 75% от осигурителния доход на лицето. И по-голямата компенсация според Валентин обаче е недостатъчна. И независимо, че хората, които са назначени при раз, бяха на два прага, 800 и 1000, зависимост от позицията, която заемат. Мисля, че беше напълно справедливо да бъдат 650 лева, колкото е минималната работна заплата. Получилите помощ по запазиме трябва да си плащат сами здравните осигуровки. Иначе осигурителен стаж тече и съответно не са дължими други осигуровки, освен здравните. Моята съпруга е с прекъснати здравни осигуровки. Това и тежи като финансово бреме. Рано или късно тя трябва да ги плати. В момента нямаме тази възможност, защото виждате, не работим. Значени пари, които са им били давани, те реално не са били за тях, а те трябва да ги върнат обратно. Както се казва, когато човек няма пари, 20 лева са много. Според сега действащото законодателство, служителите от затворените сектори могат да останат в неплатен отпуск максимум 60 дни за година. На този фон доходът на 65% от домакинствата у нас не достига за тяхната издръжка. Това сочат последните данни на КНСБ за четвъртото тримесечие на 2020. Цели 16% е дефицитът на едно 4-членно семейство, за да покрие месечните си сметки. Според синдиката, България е на последно място по минимална работна заплата в Европейския съюз. Колко пари са ни нужни, за да живеем нормално, вижте. Моника Димитрова е майка на две деца, работи в русенската администрация. Заедно с съпруга си получава 2000 лева месечно. Голяма част от парите им обаче отиват за сметките, които излизат около 400 лева на месец. Ограничаваме се за отопление, от дрехи пестим, защото сега толкова много неизвестности има около коронавируса, но децата няма как да ги ограничим, защото те растат. Според КНСБ, всяко шесто домакинство от 10 у нас живее с общ доход на едно лице под необходимите средства, а близо 1 600 000 българи получават доходи от 363 лева, колкото е линията на бедността. Около 65% от домакинствата в България не могат да покрият необходимите средства за издръжка на живота. Според КНСБ, България продължава да бъде на дъното на класацията по заплащане на труд, като средната заплата на час у нас е 2,40 евро, а средноевропейската малко на 13 евро, или разлика от 5 пъти. Минималната работна заплата е най-ниската в сравнение с всички държави членки на Европейския съюз. По двама родители работят на минимална работна заплата и получават допълнителни добавки за деца около 90 лева, то тяхния общ доход е около 1036 лева или покрива едва 41% от необходимата издръжка за живот. Работодателите не се съгласиха с изчисленията. Точно в един момент, когато всички сме в шок, ужас и паника покрай пандемията, срива на БВП, изведнъж някой ни съобщава, че сме много лоши и трябва отново да се поправим. Тенденцията си е устойчива на нарастване на заплата, други въпроса, че и нашите възможности имат някакви граници. Според КНСБ, поскъпването на издръжката на живот се дължи на продължаващото плавно нарастване средно с 3% на хранителните стоки, като хлебни изделия, олио и захар, и увеличението на цените при комуналните услуги, образованието и спортните занимания свободно време. Когато има такава ситуация, в която може би се появи инфлация сега, най-много се отразява на базовите стоки, които нямат заместители. От сорта на хляб, полио, брашно. Затварянето на цели отрасли от икономиката заради пандемията и последвалата загуба на работни места също влияят върху увеличаващата се издръжка на живот. Задълбочава се и регионалното неравенство, заплащането, което продължава да поляризира доходите и социалните неравенства, като в 9 от 28 области работната заплата е под 75% от средната за страната. Здравният министър Костадин Ангелов потвърди, че синът на президента е бил на партии в столицата, където вчера беше извършена проверка от СДВР и столичното РЗИ за спазването на противоепидемичните мерки. В събота вечерта полицаи са реагирали на сигнал от граждани, че в хостел на булевард Христо Ботев има струпване на хора и се хвърлят предмети на улицата. На място са били установени 14 души, 11 непълнолетни и 3 пълнолетни. Здравният министър потвърди, че синът на президента е присъствал на събиране, за което полицията била сигнализирана в събота вечерта. Имаме информация за всички нередни случаи във всички тези места, където са открити
нередности по спазването на противоепидемичните мерки са съставени необходимите административни документи от органите на РЗИ. Непълнолетни лица ли са били в това партия специална пицария? Защото се завъртя името на сина на президента. Да, мога да потвърдя, че това е така. Сина на президента ли е това? Да. А друг въпрос? Повече не мога да ви кажа. Имате свръх очакване от министъра на здравеопазването. Все пак ние не провеждаме разследване. Това е в компетенциите на МВР. Вчера МВР официално съобщиха, че според сигнал в хостела имало струпване на хора и се хвърляли предмети на улицата. Полицията на място установила 14 души. Оказало се, че 11 от присъстващите са непълнолетни. Според МВР родителите на един от тях отказали да дойда да взема детето си, а присъстващ пълнолетен се ангажирал да го съпроводи до дома му. В съобщението не се уточняваше за кой непълнолетен става дума. Не се съобщаваше за задържани. Уточняваше се, че всички непълнолетни са призовани да се явят днес с родител в полицията. От прессекретарията на президента заявиха, че синът на Румен Радев не е задържан от органите на МВР или отвеждан в РПУ, че събирането по повод рожден ден не е било в заведение, както и определиха като неверни твърденията за отказ на родителите му да го придружат до дома му. В съобщението до медиите пише още. Жалко е, че представители на изпълнителната власт стават съпричастни в тиражирането на неистини и от друга страна погазват законовите гаранции за закрила на личността на непълнолетни. Потърсихме за коментар мъжа, подал сигнал в полицията, който отказа да застане пред камера. Бяха неуспешни опитите ни да се свържем с управителя на хостела, за да разкаже какво се е случило събота вечерта. Започна регистрацията на партиите и коалициите за участие в парламентарните избори на 4 април. Първите две формации, Демократична България и Републиканци за България, дойдоха едновременно за първия възможен час на регистрацията. Въпреки твърдението, че не се състезават, този път Демократична България изпревари свикналия да се регистрира първи на избори като втори човек в ГЕРБ Цветан Цветанов. Извоюваха си предимство, като изпратиха представители да чакат още през нощта. Традициите, както се казваше, вече не са това, което са. За нас е важно да покажем добра мобилизация и организация на Демократична България за предстоящите избори. Лидерът на Републиканци за България каза, че целта им била само да се регистрират в първия възможен ден, но все пак след като подадоха документите си, се обявиха за първи. От политическите партии ние се регистрираме първи, защото колегите, които бяха от Демократична България, знаете, че те са в коалиция. От Демократична България са направили експеримент да внесат и 4 електронни подписа, които ЦИК не е приела. Казват, че само те могат да извадят България от хартиената епоха. С намерение да обърнем посоката на развитие на страната, да наложим програма за радикална модернизация, от която страната има нужда. Разбира се, това включва нашите приоритети като съдебна реформа, електронно управление и отстраняване от властта на ГЕРБ, Бойко Борисов, ДПС, Делян Певски, Доган. Републиканци за България ще посетят всичките си структури, но заради COVID-а ще споделят информацията за партията си и в YouTube и Facebook. Ще имат и офис в столицата. Ние тръгваме с сериозни намерения да бъдем заобиколен фактор в следващия парламент и да можем да изпълним обещанията, които ще дадем по време на предизборната кампания. До седмица започваме представянето онлайн на всички секторни политики, като ще започнем с съдебна реформа и ще започнем с българите, живеещи в чужбина. Крайният срок на партиите и коалициите да подадат заявление в ЦИК за регистрация за участие в изборите е 17 февруари. До 2 март трябва да регистрират и листите си. БСП препотвърди досегашния формат на коалицията от партии, които участват в БСП за България. Коалицията ще се включи в парламентарните избори с общи листи, а в президентските с общи кандидати. В 61-ва Стрямска механизирана бригада Карлово започна вакциниране на военнослужащите, които предстои да заминат на мисия в Афганистан. 85% от състава на контингента са заявили, че желаят да се вакцинират. Вакцинирането се извършва от 4 мобилни екипа на ВМА, военна болница Пловдив и 61-ва Стрямска бригада в специално обособен пункт. Началникът на военна болница в Пловдив посочи, че поставянето на ваксината е изцяло доброволно, а с приоритет са военнослужащите, които им предстои да заминат на мисии. Има военнослужащи, които са преболедували и за момента те не желаят да бъдат вакцинирани. Имаме една анамнеза за този, който желая да бъде вакциниран. Има ли придружаващи заболявания, приема ли някакви медикаменти, измерва се кръвното налягане, температурата, попълват се съответните формуляри за ваксината, след което се вакцинират. Има един период от 15 до 30 минути, а за тези
пациенти, които има съмнение за евентуални алергични реакции, могат да стигнат до 60 до 90 минути, което стават под наблюдение. Военнослужащите бяха имунизирани с ваксина на Pfizer. Реимунизацията ще бъде извършена след 21 дни. Почти всички минаха в момента, всички се чувстват нормално. Добре им беше обяснено, нали, че това е единствения начин да бъде предотвратена тази пандемия. Очаквам целия на 100% не, но поне с 3-4% да се повиши желанието от военнослужащите да се вакцинират. За предстоящата мисия в Афганистан се подготвят около 150 рейнджери. От военна болница Пловдив увериха, че има достатъчно осигурени ваксини и няма да бъде отказано на военнослужащи от състава на Карловската бригада, които желаят да бъдат вакцинирани. Гръцкият премиер Кириакос Мицотакис беше критикуван заради обяд с още около 40 души на остров Икария. Обядът е в къщата на депутат от управляващата партия Нова демокрация, където Мицотакис е поканен след визита в вакцинационен център. Гощавката е точно в деня, в който правителството налага по-строги мерки срещу коронавируса и вечерен час от 18. Опозицията осъди пренебрежителното отношение на премиера. От правителството подчертаха, че обядът е бил на открито. Република Южна Африка временно спря вакцинирането с препарата на AstraZeneca заради недостатъчна ефективност срещу новия вариант на коронавируса. Мярката се наложи след проучване, което показа разочароващи резултати спрямо новата разновидност, а тя е 90% от всички случаи в Южна Африка. Изследването сред 2000 души сочи, че ваксината предлага минимална защита срещу леки и умерени случаи. Експертите обаче се надяват, че тя ще бъде ефективна в предотвратяването на тежки инфекции. Страната получи 1 милион дози от ваксината на AstraZeneca и трябваше да започне имунизацията тази седмица. Министърът на здравеопазването на Република Южна Африка заяви, че ще изчака съвет как да процедира по-нататък предвид новите данни. В същото време неговият френски колега Оливие Веран, 40-годишен невролог, получи първата си инжекция от ваксината на AstraZeneca. Какво е да се събудиш от кома в абсолютно нов свят? Почти една година след катастрофа, британски тинейджър се сблъска с новата реалност. Момчето не знае нищо за пандемията, нито за COVID-19, въпреки че самият той два пъти е прекарал болестта. На 1 март 2020 Джозеф Левил е ударен от автомобил. Получава сериозни мозъчни увреждания. Изпада в кома. От тогава животът му остава на пауза, но не и светът. До 1 март 2020 за Европа новия коронавирус все още изглеждаше като далечна новина от Китай. А сценарият пандемия присъстваше в най-песимистичните прогнози на учените. Не знам дали Джозеф някога ще разбере историите ни за затварянето на градовете. Наистина не знам. През май започнахме да правим платформа, в която да събираме за Джозеф спомени от случващото се. Тогава майка му каза, не знам дали Джозеф ще повярва на тези истории. Как да му обясним света, в който се събужда? Джозеф изкарал повече от 10 месеца в кома. Вече комуникира чрез очите си. С медицинска помощ може да движи и краката си. Сега Джозеф може да ни чува и да реагира на някои команди. Общуваме с него чрез видеовръзка. За семейството на младежа трагедията станала още по-голяма заради невъзможността да са при него през всички тези месеци. Когато Джозеф се събуди, край него нямаше никой от любимата му хора. Когато някой е в кома, е изключително важно той да чува познати гласове, познати звуци. А Джозеф нямаше как да ги чува. Джозеф вече е преместен в рехабилитационен център. Сега надеждите са младежът бързо да се възстанови, да се адаптира към променената реалност и да осъзнае, че за по-малко от година само в родината му от вируса са починали над 110 000 души. Връщаме се у нас един благороден жест. 76-годишната Петрунка Русенска от дома за стари хора в Благоевград дари 40 лева на дете с церебрална парализа. Жената заделила средствата от 50 лева, които държавата отпуска на възрастните хора към пенсията. Още като получила 50 лева към пенсията си за декември, Петрунка Русенска решила да ги дари за операция на болно момиче. Разбрала от свой колега, бивша медицинска сестра, за нуждаещото се от помощ дете. 30 години в ясли съм работила. И за такива деца, не само за такива, изпаднали изобщо в беда. Но
възможностите са ми такива, че толкова можах да отделя. Видях и момиченцето и веднага отидах при директорката и я помолих, тъй като аз не бях възможност да отида в общината и дадах парите на нея и тя ги е предала. Пенсията на Петрунка Русенска вече е увеличена на 320 лева. От тях тя всеки месец заделя по 160 лева за издръжката си в дома, а миналия месец дала и 100 лева за лекарства. Има бизнесмени, има хора с... Тук имаме хора с големи пенсии. Нима 50 лева никой не може да отдели. А това детенце, нали, трябва и то да живее. Жестове такива, то трябва да ти идва отвътре. Нима бизнесмени и други, които имат много пари, не се сещат. И е срамно, че ние, бедните, трябва да даряваме за такива деца. Къде е нашата държава? Бившата медицинска сестра разказа, че помага и на други хора, защото така е възпитана от малка. Дарител е бил баща ми и по негов пример... 40 лева не са много, казва Петрунка Русинска, но за доброто дело цена няма. Биткоинът достигна рекордната стойност от близо 45 000 долара след значителна инвестиция, направена от производителя на електромобили Тесла. Вложението на компанията на Илон Мъск в размер на 1,5 милиарда долара изстреля криптовалутата до нови зашеместяващи нива. Виртуалната валута става все по-привлекателна по време на пандемията. От началото на годината стойността на биткоина е нараснала с почти 50%. Прогнозите са за продължителен растеж. Така завършваме. Спокойна вечер.